Здравейте, приятели, и добре дошли! Няма нищо по-вкусно от домашно приготвената храна. Ще ви покажа как правя пилена фурна с зеленчуци. Ястието се приготвя в един съд, става много лесно и много бързо. А вкусът е просто неповторим. Започвам с 800 грама картофи, които съм обелила и измила. Нарязвам картофите по-на едро, но се старая все пак парченцата да са горе-долу еднакви, за да може да се сготвят за едно и също време. Ястието, което ви показвам, е пълно с вкусове. Уверявам ви, че ще ви хареса много. Изсипвам картофите в тава с размери 25 на 35 см, макар че в случая това няма голямо значение. Продължавам с една глава лук, която нарязвам на едро. Нарежете я така, както можете. Изсипвам лука при картофите. Продължавам с един морков, който съм обелила и измила, нарязвам го на колелца. Продължавам с една червена чушка, която съм измила и почистила от семенцата. Нарязвам я на едро. Добавям тези зеленчуци при останалите в тавата. Казах ви, че ястието се готви само в един съд. Хем е вкусно, хем няма да миете много след това. Добавям 120 грама грах. Моят е от консерва, но може да използвате и замразен. Продължавам с една супена лъжица доматено пюре и половин чайна лъжичка черен пипер. Добавям една чайна лъжичка червен пипер и една чайна лъжичка сол. Следва много важна съставка. Една супена лъжица брашно. Тя ще сгъсти соса и по този начин ястието няма да прилича на супа. Добавям и 50 мл слънчогледово олио. Това е напълно достатъчно. Накрая завършвам с 2 супени лъжици микс от зеленчуци, в който няма сол. Това е пилешкото месо, което използвам за това ястие. 2 бутчета. Разделям ги на 2, на горни и долни бутчета. Правя на всяко парче по 1-2 прореза, за да може месото да се овкуси още по-добре, макар че тази стъпка не е задължителна. Поставям бутчетата върху зеленчуците. Заливам зеленчуците и пилешкото месо с 600 мл вода, обикновена вода. А сега разбърквам всичко с ръце. Така става най-добре. Съветвам ви и вие да го направите по този начин. От тук нататък цялата работа се върши от фурната. Аз се загрявам предварително на 220 градуса и вентилатор. Пека ястието едно ниво под средното. Може да изпечете само на горен и долен реотан, без вентилатор. Пак ще се получи. Просто времето за изпичане на ястието ще бъде малко по-дълго. Когато е готово, си личи. В моята фурна е готово за 45 минути. Вижте колко апетитно изглежда. Няма как да устои човек на това вкусно ястие.
За още повече вкус поръсвам с малко магданоз. Прекрасно е! Ще се отрежа малко от месцето. Отделя се от коста много лесно. Изпечено е чудесно. Картофките също са омекнали. Дори не мога да ги забуда с вилица. Нямам търпение да опитам. Направете го и вие. Ще ви хареса. Желая ви приятен апетит и да ви е сладко, приятели!